Днеска ще подреждаме ето тази кочина. Значи, че ме падиха химикалките. Значи, ето тук имам пликче с гриви и герданчета. Мисля да ги наредила, това имам вече една грифа. И да започвам. Втората грива е ето такава. Има много гриви, но аз не ги нося. Това е въпросът. Третата е ето такава, дето се разкопчава. И една цветенца. Така, чама няма да се поберем, а все пак да ги сложим. Третата е ето тази зелената на Париж. Съжалявам, ако спре видеото, нямам памет и затова спряло видеото. Следващата е тази, дето е на цвете, което се откопчава и така се вкарва в ръката и готово. Такава. И всички почти съм ги наредиш. Това пликче може да се използва за нещо. Вау, за сега се получава много готино. Днеска са в някаква грива. Не, са откачили долу. И тази отива надолу. Тази отива долу. Къде е моите любима? Значи тази ми е една от любимите гривни. Сега ще ви кажа защо. Защото е една розова с такива пейлички. Добре, да продължаваме. Такава и тази. Тази е ето бяла с такива прелички. Тази е червена с такива топченца. На цветенца. Вау! Добре, че имам още шишенца. И тук, това не са само гривните, има много. Вижте колко много са за сега, аз не ги ползвам. Ако продължа да не ги ползвам, ще има giveaway за тях, ама не знам. Това е една еднорог гривна, която се правила еднорог. Също е направила еднорог. Ако се сети как е така, да. Нали така беше? Да бе, ето. Ето е така се правила еднорог. И готов е еднорога. И така се отправя. Чакай, става на гривна, нали? Да сложим сега. Добре, една бяла с розичка на перни, нали? И го изтрием. И една на цветенца с делфинчета. И последно е така нея. Ето го първия бурканче. Втория съм го наредила сега ето такива гриви, които има много. Ето такива. Имам още даже, но не знам къде са. И последното ли бурканче. Защото вътре са използвали от витамини и не знам общо за какво да ги използвам. Ето тази, която е китайска, вижте си, китайски емблемки и е такава остра. Като някаква, като Алексчето съм буквално. Хора, аз обожавам Лейди Диана, Алексчето, Лилия Лачкова и там. Лилия Лачкова, Лишо и там. Всички, да знаете, обичам ви. Ето тази, която ми е подарена, такава червена, с розичка, златни такива и има едно кръстче тук. Подарена ми е. Тя ми е подарена. Не знам за какво беше. За какво беше подарена. И за какво ми е подарена. Подарена ми е най-вероятно за да се я носи. Не най-вероятно, а вероятно. Тук дали ще се закопче? Лелаче, тук ще закопче, бе няма никаква причина за тебе да те закопче. Значи тогава ще сложим нея е така. Тук. И ето тази, ето тук. Ето как се получи това бурканче с ето това. И ги оставям ето тук. Това с новите гривни няма още да ги остава. И продължаваме да искаме. Тези герданчета не знам, мисля някъде да ги се кача някъде.
става. Защото и безполезно се имала едно такова златно оранжево, дето се беше паднало. И гледа ето такова от полски балиста, което е гривна, ама вижте колко е голямо. И аз не знам какво да го нарека. Такова с делфинчета и цветенца. Аз лело са много гердани. И такова, което имам гердани, ама те са вече сребърни и златни и са в друга стая отделно, да не ги загубя. Вижте какво си направих. Значи, вижте онази картинка, дето, чакайте. Ето тук, дето пише Барби. Барби. Обичам Барби. Скоро ще направят ремонт на стаята и вече няма да видите такава. Ето на Елза е, от когато съм била малка е това герданче, което е малко странно как е издържава, защото по принцип аз нещо ги режа или нещо ги прави, за да имам толкова малко герданки. Добре, нали знаете как в едно видео ровихме Севела, ето ги моите фигурки, държа ги след това броканче. Вижте колко неща има за хвърляне. Къде е турбата, бе? Ето е турбата за букулка, която тук съм отделила букулка, който е малко голям. Малко. Буквално имам много фломастри, такива работи, просто не ги помня. Значи имаме ето тази книга на Ивайло и Християна. Имам подписа на Алексчето. Алексчето. Лилия подпис, да, ето така. Алексчето. Обичам я. Съжалявам просто тук. Вижте ви аутфита Леска розов. Утре съм на училище. Вижте, но вътре калъчета и цвета. Имам такова прибор от хобърто. Оставам ги за украса. От мини фломастерчетата не знам къде да ги сложат, затова си ги отпълям на потуризачка. Нямам си идея какво прави тук. Ще гледам тук. Имаме гост. Чувате? Бе, просто съжалявам. Пропуснала съм някакви гривнички. Съжалявам, ето тази гривничка, която ми е на сърце скоро подарък, която се е носила, наистина. Ето тази на еднорог. Съжалявам отново за шума, просто имаме гости. Но извинявам, защото се чуват като някаква седелче бомба има. Ако чувате музиката, там е. И така става и там. Тази другата мисля е тук да я скача. Така и да стегна маличко. Е така. Добре, имаме и да отлепиме ето такива. Такива, които съм ги направила специално за да ги отлепваме. Ето тук. Коша, най-честно хвърленото в коша. Значи, ето това писах нещо, но аз го търках и стана едно златно. Тук ще мисля да залепя една снимка на Леди Диана и да го залепя ето тук на гардеробчето ми, за да стане по-готино. Искам просто стаята ми да стане готина. Ето тук пишем Том Леди Диана стая. Просто обожавам Леди Диана, независимо, че тук имам една вистулка на Барби. Вижте, химикалки нови имам. Нали? Имам много фломастри, химикалки и тем подобни. И да, тази гривна какво прави тук? Да не излезнам отдолу си, сигурно. Ще сложа на ново. Сега преди малко. Преди да снимам, пускаха. И къв съм, як. Смисъл, аз съм си у нас, просто имаме гости, не че сме ние на гости. Вижте, едно токче ми беше подарила мама, което тя го е ползвала преди мен. И просто го вижте, ето този е Смида, този е Сперла, този е бил нейн. Прости токчето, но има един проблем, отзад се щупи, но пак си седила ли така.
И да. Добре, ама за сега съм на нищото, Стресна малко. И в ето тази тетрадка ще отворим. Хора, имам за сега 9 такива ноката, дето си ги бях взела. Те са 10 и се опитвам да намеря, ама не мога. Нали, за тази тетрадка, ето тук, дето го отваряхме. Бях просто майка ви тук. Значи, да, 9 са. Но къде е 10? Не мога да разберам, но нищо. Той ще се появи и от само себе си, как се вика. Хора, също така да лепнем ето тези. И така, ако слушаш, съжалявам за нещо. И така, Ивайло Османова се казва, ама не, защото една друга моя приятелка ма следи, тя се казва Ивайло. Ето такава бляскава розова. Може да видите колко блести. Ето тук пише лове и едно такова сърчуце. Отзад съм лепнала ето такива лейчички. И вътре първата страничка пише на Даяна. Пише Леди Даяна. Да. Ето и първата страничка. Тук са супергероите, които се отлепваха, между другото, мисля, да. И се отлепваха. Добре, продължаваме с страничката, се казва тук черно е самата страничка. Продължаваме с бежево. Нататъка с... тук е бежево. Бежевото ето тук. Нататъка с бежево. По-нататъка с розово. По-нататъка жълто. По-нататъка шарено. По-нататъка с зелено. И ще вярва и на това както ще. И по-нататъка е тук нещо съм рисувала. Тук нямам нищо. И се чуди къде ми е тетрадка. За специално тези имам една тетрадка. Която мисля, че... Ето я. Ето тази ми е тетрадката. Ето тук даже има едно. Да, вижте колко. Общо взето всеки е виждал. Ето тук. Последната страничка. 19 някакво орео. Да продължаваме с... Почваме с тези пликчета. Тук се ги бях... Да, ето тези пликчета, но продължаваме поредицата. Първото пликче е ето това. На сърцето и на цветята. Да кажа. Отваряме. Това доволно залепващо. Отваряме. Така. Това е залепено. Майко. Аз забравих, че това го лепих. Извинявам пак за музиката. Колко пъти казах. Искам да кажете в коментарите колко пъти казах. Извинявайте за музиката. Аз един път го казах. Но все пак наистина извинявайте за музиката. Айка Бом пише, едно жълто такова сърчение. И другото какво е? Още едно. Някаква... Как се е залепила някаква ленчичка. Ето такава ленчичка, цветничка. Ето това Айка Бом. Мисля, че е това. Нали така? Нали така няма повече, да. Да, лепваме го пак. Ето така изглежда пакетчето. Да лепваме пакетчето. Давайте на другата страна. Тук няма ли да е добре? Ето така ще е добре. Ще го закрия това орео. Така. Готово. Тук се бе контейнера. Готово махнахме. Следващото. Те са трички. Аз махнах трето. Готово. Продължаваме. Лепваме и започваме да лепим това.
ето това, ето тук, ето така, ето така. Така, пак извинявам за шума. Пак го казах. Добре, чакай. Готово, залепих се ръчетето, продължава с ленчичката. Когато имаше едичко, готови сме, лепваме. Тук ще лепваме. Наистина много съжалявам, Ивайла, ако четеш това, ето така, ленчичката и тук е кавон и стана перфектно. Продължаваме към следващото. Ето това дакелче, което съм го направила от много време. Ето това дакелче, слънце, полянка. И разбира се, най-важното, ето тук сърчице, където се отлепва самото. В смисъл, аз гледах да имат някаква тема пликове. Гледах в едно видео да отварят такива пликове. Не са на Айкаво, мисля. Не знам. Ако някой гледа Айкаво уникална си. Тя няма да ме разбере, защото тя говори руски. Скъсай го. Но аз разбирам руски. Знам руски, защото ако кажа, всички ще се гръмнете. Знам руски, защото научих руски от Даяна общо взето. Просто много харесвам Даяна. И просто не мога без нея. И просто колко пъти казах и извинявай колко пъти казах. Моля ви, запишете коментарите, защото ако е повече от 20 пъти просто извинявай, просто ще се побъркам. Това много просто го ползвам. Започнахме, извинявайте, го минахме, а почваме просто. Просто така. Така, след. Виждам едно нещо, което е много готино. Ето това. Това е жълтичкото. На него пише да просна, което е най-просто. Едно, ето такова. Кое е това, бе? Кое е това, бе? Това някакви обувки ли са? Не мога да разбера. Хора, да не е това, което си мисля? Или няма да е това, което си мисля, нали? Нали? Трябва да ги сгубя, мисля аз. Какво съм мислила, защото това е повече от 2 месеца. Това са листите. Седих са. Няма там. Няма. Това кликче нещо се развали, но да продължава се пак, защото сме силни, красиви, умни, амазонки. Добре, да махнем и това супер голямото. Вау! Тук пак е с 4, обаче този път 4. Слава на Богу, защо не са 3? Защо не са 3? Мисля да направим нов рундор. Стата ми буквално ще се преобрази вече. Кученцето е много сладичко, да продължаваме. Кученцето е много сладичко, но наистина много обичам кучета. Това са любимите животни. И ще направим рундор. Ще отида да си взема снимки от кабинетите на легислайте. Не кабинетите, дето правят снимки. Там ще отида да си взема и такива неща, общо взето. Хора, знаете ли кое искам да кажа? Искам да кажа само едно нещо. Никол няма да го слуша. Много би го слушала, искам да знаеш какво оправи. Знаеш какво. Това е наша тайляля с най-добрата ми приятелка. Пицата, общо взето. Пицата е тази пица, която е уникална. Лепна. Пицата продължава с каладката, с шекчето и някакви обувки да продължаваме. Тези дебили стават на 40.
Значи тук нямаме. Прибираме я. Добре, готови сме. Тази кадранка не ни трябва. Вече се помня. Първо, ето това и това. Добре. Това. Местя се тук, където спа. Знаете защо? Защото майка ми, братчето ми и така нататък. Ето новата турбичка, която са ми гримовете. Трябва да ги местя. Знаете, да. Общо взето, Ивайла се премести на село, което ме разочарова. Ако аз се преместя на село, аз най-вероятно пред нея, защото тя по принцип ще живее. За утре дрехите не са. Ето тези късигащи, шарени, които са ето тук връзката. И ето тази общо взето червена буза с надпище. Такава деца вдига. Аз много и обичам деца вдига и тази деца вдига. Много обичам. Не съм си приготвила храна за училище. Боже. Аз мисля да ям за утре някакви... Аз пък някакви. Аз съм си взела храна. Взела съм си едни хапки. Аз пък хапки. Взела съм си едни... Чакайте да си ги обувам си ножницата. Едни пикантни картофки, които хич не са такива пикантни. Като казах пикантни картофи, ми завери са на тях. Те не знам къде са нещо друго. Добре. И вече с къстегащи. Нощите повече от тях. И ето тази червена блуза, която трябва да обърна, защото... Да, ето я. На Париж. Париж, чакай. Аз пък на Париж ли? Да, на Париж. Ето фуловата кула. И да се облечем. Сега ги свалям това. Сама съм в стаята си, която е за момента моя. И за това ще направят ремонт в тази. Да се преместя там и брат ми. Може би ще правят двоетажно легло, нещо такова не знам. Готови сме, мятаме си дейте, вижте това ли купа. Точен удар! Тия ще ги оставя. Чакайте тук. За минутка. И стайте се далеч. Забавих се, защото имаме гости и аз буквално някакво подошли така. Не съм доколко, защото те са ми кръстници тези гости, а другия ми е чичо. Така. От тези, дали да се направя нещо за лице или не знам. Няма да си правя. Мисля. Това за косата ще го отворя в отделно видео, защото така. Отделно сега да си правя колко деня имам аз. 64. Горе-долу е добре. Значи, навикате за някакво бурканче, за да се сложа по мастрите. И аз тук набирах някакво бурканче, което съм го нарисувала зелен буркан. Значи аз го купих. И го тенаме тук долу. Имаме дадени части. Нека да напишем заедно списък и сега се връщам. Готови сме, имаме лище и едно химикати. Знаете, че имам безполезни детски пръстени. Ето така си ги залепих някои. Ето тук на Елза, например. И ето така мога да си играя с химикалчето и нещо подобно. Просто да има. Да почваме да пишем. Да взема мен обаче. Защото тук ми е възглавницата, на къде бях пихала. И аз къде ще пиша. Няма да ме виждате. Преко да пишем. Добре. Ето го ви слагам. Ето така виждате ли ме? Да, много просто бе. Не пиша лаут най-хубавото, но снимки.
Написах снимки на Леди Даяна и аз пак нещо съм написала грешно. Маркери да подредя. Да. Добре, да продължаваме. Какво има друго? Тук ще се прасна парите за тези снимки, значи искам няколко 5 на Леди Даяна и 5 мои снимки и ще си ги направя там нещо и мисля съм някои идеи вече. 5 на Леди Даяна и 5 мои, които са пак такъв размер. И да. В момента си удрям какво, но нещо. Мои снимки, какво трябва да направя друго? Боя за стена да си купили хора, да си бойде се остата, но тя си е розова с зелено, което ли ми пречи. О! Написах снимки на Алексчето, Лили, така, и Лилашо, така. Друго, какво трябва, хора, спи ми са. Колко е часа? Още е много рано, 11 без 10. Рано. Какво да си направя друго? Какво трябва да купа друго? Еми това мисля. Утре събота трябва да го направя това задължение, някъде там. Събота, когато почивам, защото съм на училище, тези задължения, което мога, мисля, ще свърша да си изчистя стаята утре, може би, маркерите да подредя утре и да изчистя стаята утре, мисля, да ги направя, ако мога, да се взема някъде снимките на намеря на Алексчето. Значи, мисля утре да се подредя стаята, общо взето, стаята, нали, и маркерите. Така, ако не мога стаята изчиствам. След това, маркерите подреждам на другия ден, нали, четвъртък изчискам стаята, петък маркери подреждам. Точно подреждам маркерите, търся снимки на Алексчето, Лили, Лишо, Леди Даяна и събота ги правя. Нали, ги взимам, ако мога. Смисъл, аз имам 2000 лева, но ти ще ми стигнат, нали, със сигурност. Ама не знам колко да взема. Ще взема 50 лева някъде. Да. И да, буквално, не знам утре. Спи ми са хора, не знам дали ма виждате, защото телефона ми се изплъзна и лега. Значи, да ви го прочита ли по-ясно какво написа? Снимки Леди Даяна, маркери да подредя, да изчистя стаята ми, мои снимки да изсмя. Мои снимки трябва да потърся, ще се взема и тази зла Алексчето, да сме снимали двете снимки на Алексчето, Лили и Лишо. Днес мисля да намеря Алексчето, Лили и Лишо снимки сега. Общо взето, с този молив пишем. Ако се стига нещо и това е,
това е видеото от мен за днес. Чао! Абонирайте се за втора част.